Dame and господа, ladies, Mr. and gentlemen, I have the cross, but this is normal. Op. But do you know what I say? I fight with the many metro station when I talk with the boss, chief, general president, premier, Mr. Anthony minus Anne, and me, and Mademoiselle Mrs. Alex minus Anne. Алекс минус Ан. Това, което исках да кажа, се случва много бързо. Знаете как е, метростанциите, но за въздуха, че съм взел посока нататъка. Въздуха за някъде в някои квартали, стигащи до някои крайни квартали посока Македония, Гърция, не съм направил нищо лошо. За метростанциите заблещи бях аз Антони Найденов, но как ме получаха трансформаторчета по кабелите за ръкошетъчна вълна, трябва да се възползваше от това. Но как са подготвили за инвестицията ли, не знам. Но естествено бих се в Германия, Италия, с банките. Освен, че виках, защото беше много шумно. Повишах тон за бележки, с малките, после с здравецата. Леко ударих няколко офиса на една италианска банка, тя е много известна, лекичко само. После почнах да събия здравецата, стълбовете, кофта за смет. Има и лихви. Обаче за 1 милион в Австрия бих казал, чак просто. Батна безопасност. Бих се с един от основните софийски производители на фармацията, да знаят, че ги настига и останалите ще ги почна, обаче историята е, че не съм се бил с хората. Хората не се струват, просто възпуснаха стълбовете да ходят кофти за смет и по два пъти, не по два пъти, че никой не е буклука, както и аз, самата кофа се е за смет. Всичко добро. Относно излишни тълкования и приказки, от едната страна ясно и точно за две плочки, за знанието и апгрейда спрямо на територията на България, плюс разликата, от другата страна психиатрията. От другата страна съм аз, тук е психиатрията. Всичко добро.